Едно изключително семейство ми гостува в следващите минути. Те са открили отговор на въпроса какъв е вкусът на живота. За промяната на мисленето и за храненето като изцеление ще говорим с Ади и Милен Цанови. Милен Цанов е съсобственик на кетеринг компания, а Ади е сватбен агент и създател на място за организиране на събития. Семейство са повече от 25 години. Преди 6 години обаче настъпва един от най-трудните моменти за тях. Милен чува диагнозата рак. Лекарите му дават 6 месеца живот. След първоначалния шок, мъжът си поставя срок 21 дни, за да намери себе си. Именно това е моментът, в който семейство Цанови преобръщат начина си на живот и хранене. И днес Милен е здрав. Така, за Ади и Милен започва промяната. Тръгват по пътя на пълноценния здравословен начин на хранене, целенасочено движение, дишане и овладяване на емоциите. А съвсем скоро издадоха и своята четвърта книга, в която разказват история за вкуса и любовта в живота. Ади и Милен, много се радвам, че сте тук тази сутрин. Благодарим за поканата, за нас сте удоволствие. Ние много се радваме. Какъв е вкусът на живота? Ами, ту сладък, ту малко горчив. Както пише в нашата книга, вкусовете са страшно много, имат различни характеристики. Във времето, в което човек живее, го усеща по различен начин. Защото човешкият живот не е статукво, което да застане на едно място и каквото е било в началото, такова да бъде през цялото време. И слава на Бога, за мен, моят вкус на живота винаги е бил много хубав. Макар, че съм имала премеждия преди да срещна Милен и да стане тотално сладък с него. Така че мога да се похваля, че за мен вкусът на живота е предимно сладък. Много и много рядко горчив. Много рядко горчив. Хайде да кажем малко повече за тази четвърта книга, която за разлика от предишните три ми се струва доста по-различна, защото това е две в едно, нали? Така, роман и кулинарна книга. Роман за какво? Онзи ден си говорим с момичетата, ние имаме две дъщери големи. И те казват, мамо, сега какво? Първа книга, втора, трета и на четвъртата година е една книга в две. Значи нали? До година няма. Не, до година пак ще е една, три години по една, след това отново две. Вкусът на живота, да, имахме първоначалната идея да издадеме лайфстайл книга за здравето, за любовта, за вкуса на живота. Тоест да съчетаеме една художествена литература, един роман, в които героите пътуват, готвят, намират свои кигай в кулинарията. И между страниците там на тяхното пътуване всъщност да има рецепти, снимки. Но в един момент Милен даде идеята всъщност да й дадем две отделни книги, които да настаним в една прекрасна кутия, вкусът на живота, и всъщност да интригуваме и по този необикновен начин читателя. И така се получи, че сега вкусът на живота е една книга в две части, всъщност две книги в една кутия. Първата е романната, втората е кулинарната ни книга в рецепти и снимки. Рецепти и снимки за здраве, направо бих казал, защото вие, предполагам, някои наши зрители знаят, се храните по по-различен начин, начин по който е спасил живота на Милен. Да дадем малко такива бързи напътствия на хората, които ни гледат. Кои са храните за здраве, кои са храните, които ни разболяват? Ние ги делиме на жива и на мъртва храна. Живата храна е всичко, което природата ни го дава в чистия си вид, без добавена стойност или без добавки, така да се каже, без тежки термични процеси. Тази храна дава жизнена енергия и тя ни прави здрави. Всяка храна, която е обработена по химичен път, готвена е, пържена е, приготвена е прекалено дълго време във фурната и така нататък, това е мъртва храна. Тя е приятна за непцето, дава ни емоционална радост, но не ни дава в дълбочина енергия. Така че ние в нашата книга до голяма степен сме засегнали предимно живата храна. Имаме и рецепти, където храната се приготвя. Понякога път това е необходимо, да. Понякога това е необходимо, защото само сурова храна в един хубав момент ставаме прекалено сурови като личности. И ни трябва
от време на време. Трябва нещо мляко за стомаха. Трябва, защото живата, суровата храна, тя съдържа страшно много груби фибри. И от време на време организма се изморява. Това не означава, че изведнъж трябва да спрем живата храна и да почнем да консумираме храна, която е топлинно обработена, нали? Както вие казвате, с не тежки топлинни обработки, трябва да има баланс. Разбира се, живата храна всеки ден трябва да присъства на масата на човека, съчетана, да кажем, с хубава топла супа или с някакво варево, с някакво ястие. Всъщност, Ади и Милен не се хранят по-различно от другите хора. Така се приема, че се храним по-различно. Ние се храним така, че да оцелеем. Човешкият род е оцелял благодарение на този тип хранене. Така че ние не правим нещо, което... то е трудно понятно, но не правим нещо, което сме измислили ние едва ли не. Здравословното, рационално хранене е в основата на човешкия живот. В тази необичайна година на пандемия, в която всички сме се обърнали към здравето си по един или друг начин, пък дори и само тревожайки се за него, вие пък какъв съвет бихте дали на хората, които се чудят какво да направят, за да подсилят имунната си система? Предполагам, не е късно да започнем. Мога ли аз само да кажа? Първо, да спрат да се тревожат и да почнат да действат. Това мисля аз. Това е, да спрем да изпадаме в паника, основният стрес, проблем на обществото и на хората, когато човек се притеснява и се страхува, той блокира имунитета си. Той преминава в режим бий се или бягай. Единствено, цялата енергия отива към мускулатурата на човека и не остава време за възстановителни процеси. Единственото и най-важно, което бих препоръчал, е да не се страхувате. Защото страхът е, може би, най-големия бич в съвременното, в съвремието, и той най-много ни разболява. Той е в основата на ни биохимични реакции, свързани с кортизола. Хормон, който, когато, да кажем, допрем ръката си до горещия котлон, бързо я махаме, кортизола помага да не се изгорим до край. В същото време, обаче, той в едни продължителни дози никак не е полезен за човешкият организъм. Нашите най-прости съвети са описани в нашите две книги преди това, защото третата, между втора и четвърта, е художествена литература. Ние трябва да се придържаме, разбира се, към консумация на живи храни, не тежко обработени храни, да избягваме, разбира се, тютюнопушенето, консумацията на алкохол, да се движим, да се научим да дишаме, да предприемем очистителни практики, които сега аз даже няма да ги засягам, защото те са много. Не са трудоемки изобщо. Просто човек трябва да се запознае с тях и да ги направи част от своя собствен живот. Знаете ли, ключовата дума във всичко, което знам за вас и което говорите, за мен е промяна. Защо ни е толкова трудно да направим промяната? Винаги ли трябва да се сблъскаме с нещо, което да буквално да разтресе живота ни, за да направим стъпката към промяна? Почти винаги. Така е устроен човека, че ние се учиме единствено и само от трудностите в нашия живот и от преломните моменти. Никой от нас не се учи от хубавото и от успеха. Успеха ни прави мързеливи, лениви и по-скоро регресираме вследствие на много години успех. Затова живот е възходи и падения. И, както се казва, Вселената и Господ ни изпитва и ни изпраща точно толкова трудности, колкото може да понесем. Абсолютно. Тези трудности са много. Как ви се отрази на вас от чисто бизнес гледна точка изминалата година? Защото вие се занимавате по един или друг начин и с бизнеса. В тази година много хора едва издържат. Особено когато става въпрос за заведение, за събития. Няма да ви лъжем. Въпреки много хора ни познават вече от 6 години като големи вдъхновители, будители наистина за промяна, ние, Ади и Милен, как се казва, никой не ни изключи от това, което се случи. Нека да говорим за нашата страна. Ясно е, че цял свят също пострада, но ние сме българи, говорим за България. За нас тази година в професионален план е най-трудната през всичките години. Много трудна година. Ние не сме изключение. Как приемаме нещата? Ето това е вижте, важното. Точно това си говорим всеки ден. Как да ги приемаме? Имаме две прекрасни дъщери. Имаме две прекрасни момчета до тях. Моите родители починаха, но на Милен родителите, слава на Бога, също са до нас все още. Имаме куп приятели. Значи, как да го приемеме? Ми приемаме го. И това ще мине. Има една прекрасна притча. Няма да я разказвам цялата, но нейният рефрен е
И това ще отмине. И наистина ще отмине. Но докато отмине, ние трябва да сме здраво хванати за ръце, както винаги сме били. Отново семейството да се стане на първо място, където винаги е било. Възраждане на семейството. Възраждане на семейството. И разбира се, търсене на... нови иновативни формули и начини за оцеляване. Тоест да се нагодим към новото време. Други възможности. Да, да. Категорично винаги такъв тип житейски и световни кризи са давали възможност на прогресивните умове да създадат нова визия за живота. И обществото като цяло да еволюира, нали? Защото ние също се бяхме разлигавили покрай успеха. Това е самата истина. Разбира се, всички го правим. Нали, тези страни, които сме обиколили над 50, те как се случват? С успех в професионален план. И бяхме се разлигавали и даже го питах Милен преди няколко дни. Добре, защо ние през цялото време не инвестирахме в нещо друго, което да не е свързано единствено и само с обществено хранене, с събитийно, с ресторантьорство, т.е. някаква друга ниша. Mm-hmm. Ние откъде да знаем, че всичко това ще се случи, че ще ни трябва някаква друга потреба. Те нищо са захванати една за друга, като едната тръгне надолу и почва да повлича всичко останало. Така че няколко си създава илюзии, че е в комфорт, той е временен комфорт. Това, което бих препоръчал на всеки един е наистина здраво да работи, да се върне към своите корени, да събере семейството около маста, не само особено по Коледа. А но не само по Коледа. Да. И да се бори за оцеляване на семейството. Това е в основата на оцеляване на човечеството. Абсолютно. Така ще приключи днешния ни разговор. Благодаря ви много, че бяхте тук. Светли празници ви пожелавам. Бъдете здрави, вие близките ви.